Продължаваме напред към галерия Арте, където до високосната дата 29 може да бъде разгледана изложбата "Следи от спомени" на Яна Петкова-Каракашова. Намираме се в галерия Арте, във втората самостоятелна изложба на Яна Петкова-Каракашова. И не случайно започвам с това къде всъщност сме ние, защото галерия Арте е една от сравнително малко на брой частни галерии в нашия съвсем немалък град, която вече е припознавана от художниците, изобщо от специалистите в областта, като място, където се представят сериозни автори и утвърдени художници. И съвсем не е случайно, разбира се, и представянето на Яна тук. В настоящата изложба, за разлика от предишната и самостоятелна изложба, това, което поне за мен като изкуствовед е особено интересно, е това, че ние вече я виждаме като един утвърден млад автор. И като млад автор нямам предвид тези събития, които се отнасят към млади художници, които търсят себе си като автори, още не са наясно с това дори дали биха били художници. Имам предвид млад автор, като художник, който вече навлиза в своя утвърден период, като автор, който вече има яснота за това, което прави. В настоящата изложба "Следи от спомени" представям една серия от рисунки, които са правени специално за пространството на галерия Арте. Рисувала съм ги в последната една година и съм развивала идеите си в две посоки. Едната посока са рисунките, които съм правила с тушове и с маслени пастели. Като това са рисунки, които са рисувани много бързо, с влагане на много емоция, които са правени на момента. Докато втората посока, която така развивам, са рисунки с маслени бои, отпечатъци, монотипи, които съм правила малко по-бавно, по-замислено. За мен е много важен контакта с публиката и това, което е интересно при различните картини е, когато застанеш пред картината, да усетиш, може би, емоцията на самия автор, на самия творец. И се надявам да съм успяла да го пресъздада по някакъв начин в картините си. И тези следи от спомени, тези мои лични преживявания, да успея да ги пресъздам по един хубав начин.